С приказни истории в книгите игри, в които истинският герой и читателят израстват поколенията на 90-те години. Те навлизат в България благодарение на писателя Любомир Николов, който със своята огнена пустиня поставя началото на жанра. През последните години интересът към книгите игри е подновен. Голямото приключение на малкото талансъмче на Николай Райнов е първото произведение в жанра за деца от 3 до 10 годишна възраст. Но книгата става въпрос за едно малко таласъмче, което живее в една дупка, ето тук е на карата дупката. Най-много от всичко обича да си похапва. Рокцата предлагат всички да тръгнат на приключения за намиране на храна. То се стяга багажа и тогава е първият избор на къде трябва да се отправи детето, където вече стигнем до картата. Нали, това е голямата планина, тук е тъмната пещера, омагьосаната гора или по поречието на дълбоката река към къщите на хората. Образът на големият лош вълк в книгата игра срещаме като добрият вълк. Всички 20 финала са положителни. Книгата игра успява да отвлече вниманието на мълчуганите дори от паразитните компютърни игри. Развива фантазията на детето, защото тук в тази книжка, на края на всяка глава детето прави избор, историята се разклонява, като може да достигне до 20 различни края на историята. Самата структура на повествованието е силно дървовидна, всяко разклонение дава началото на нов клон. Отзивите към книгата месец и половина след издаването й са повече от добри. Първият тираж вече е наполовина изчерпан. Електронната версия на книгата е достъпна напълно безплатно.